Здравейте, аз съм Ети, добре дошли в новото видео в канала. Поискахте от мен ново видео за Тему, за това, че го получавате сега. Отваряме заедно пакета, да видим качеството на продуктите и всички други особености, които ще мога да ви споделя. Като първо това, което мога да кажа е, че съм го поръчала на 12 ноември късно вечерта и на 21 вече беше готово за взимане, което са си около 10-11 дни. Отново си изпращат съобщение, ако не го получиш, те дават между 14 и 17 дни като срок за доставка. Вече отделно, максимален срок за доставка и отделно ти изпращат съобщение, че ще получиш купон от 10 лева, ако не пристигне до максималния срок, който са определили. Моето пристигна, така че съответно нямам този купон, но имайте го в предвид, защото сега идват натоварени празници и може би някои от пратките биха могли и да се забавят. Така, към пакета, както винаги е отварям, залепвам, отлепвам хиляди пъти. Сега отрязваме. Така, почваме с първия продукт. Сега са доста актуални. Нещо като форма за мъфини, обаче са правоъгълни, доста актуални са и мисля, че добър вариант, особено ако имате деца и трябва да мислите постоянно за актуалните училищни кутии, един много добър вариант за сладки или солени кексчета, мъфинчета, банички, каквото си решите. Така. Друго нещо много важно, с тези от вас, които следите моя канал, може да сте попадали на видео, в което за рождения ден на големият ми син бях му купила нещо като костюм на Батман и понеже с малкия според постоянно за костюма, няма как, трябваше да купя втори. Аз бях купила предишния от Синсей за нещо, не знам, около 10-12 лева, не помня вече, но този е около 6, така че е супер, има си маска с ластик и такова на метал. Мога да кажа, че почти досущ е като този, който ние имаме. Даже този е малко по-късичък, така че ще е идеален за малкия. Другото, което е, тези турбички, или как те не са турбички, те са нещо като шапка за баня, обаче всъщност са за чини и за купи за покриване, с малка ластичка, доста са удобни и практични. Аз ги използвам особено много, когато правя моя квасен хляб и за други неща. Ето така, отгоре върху купата се слага с ластичето и е готово. Мисля, че са 300 броя за 4 лева или нещо подобно. Видим какво е това. Какво е това? Да, това е... не си го представях да е толкова маничко. Устройство, нещо подобно на часовник, което да показва градусите в стаята и влажността на въздуха, което е изключително важно за децата. Ако имате деца, потърсете тази информация, защото смятам, че наистина е доста важна. Има си и лепка, може да си го залепиш някъде на шкаф нещо. Поръчала съм двечки такива и за двете спални. Бяха около 2 лева, нещо такова. Това са така популярните колагенови корейски маски. Аз съм си купувала от тук и са много добри за цялото лице. Не знам тези дали са добри, малко така скептично да кажем подходих, но пък цената беше много добра. Те са реално само за челото, слагат се и се спи с тях. Ще се опитам за напред или в това видео, или в някое друго да ви покажа какъв е ефекта. 5 броя са. Мисля, че бяха около 4 и нещо лева и 5 броя, което е супер.
Това е термочорпогашник. Отвътре вижте как е. Нещо като двоен и така се едно, като се облече, се едно като кожа. Доста популярни са. Доста популярни са. А това е другото такова, да. Няма да го отварям. Това си го поръчах за предстоящите празници, понеже аз имам така, златна гривна с така 2 топчета твърди и реших, че това доста ще си подхожда. Как обаче ще се пъхне? Всеки път трябва да го разтваряш така. Я да видим. О, то не се разтваря толкова лесно. Оп, добре. И сега така. Добре. Така. Това е нещо, което поиска мъжът ми. То е опаковано с 3 опаковки. Добре, чудесно. За трудно джаджа, като стяга е така за трудно достъпни, за тръбина отдолу подмивката и разни и такива други неща да се ползва. Има няколко накрайника. Така пишеше нещо от порядъка на 8 в 1 и струваше около 6 лева. Интересно. Това е пълто. Преди съм се поръчвала, имам едно много хубав, красив червен цвят. Пълто от AliExpress, преди много години съм си го поръчвала. И всъщност ми става точно като размер. Тук, когато ходя, по-голямата част от пълтата са ми големи. Така че сега да видим. Като качество на плътта не е нещо кой знае какво. Но като си има предвид и цената му от 32 лева, реално и пак ми е голямо. Определено. Не е окей. И сигурно ще го върнем. Да, със сигурност. Това е XS размер, в смисъл. Няма да го бъде, за съжаление. Иначе като изработка не е лошо. Вътре си има хастар, добре, зашит, ето. XS размер. Не е лошо като изработка, но като размер не е окей. В едно предишно видео, където си бях взела едни много красиви чашки за чай, исках да си взема и стъклен чайник за цъфтящ чай. Сега отново е много популярен цъфтящия чай. Те реших да си поръчам. Здравей! Долу е квадратен. Хоп. Тук може да се слага съответно насипен чай. Или ако пъхнете вътре цъфтящия чай, само капачето не става обаче, ако не е сложено това. Добре, окей. Това си клипчета. Добре. Трябва да е темперирано стъкло или поне така пишеше, много е хубаво. Продължаваме. Това е приспособление, така да го кажа, за турбички. Това се залепва
така и се залепва примерно от вътрешната страна на шкафа. Тук слагате ролката и така дърпате по една турбичка, за да не се чудите всеки път къде е ролката. За кофата за боклук, даже може да се залепи и за самата кофа за боклук, кой както му харесва, мисля, че е интересно приспособление. За 2,60 мисля, че беше, което е супер. Чайничето е 6 лева, 6 и малко повече от 6. Сега те винаги са ми големи. 4 лева е престилката и е коледна. Няма да може, отзад ще се върже. Това е подарък за свекърва ми. Тя имаше скоро рожден ден и понеже обича в градината да си слуша музика, решихме да й подарим едно радио. Е силно казано радио, по-скоро си е като плеер, има вградена батерия и може да работи, ето те даже са ни изпратили, може да работи с такива батерийки или да се зарежда тип като телефон, нали, вътре си има вградена батерия, място за флашка и така. И всъщност съответно и радио, нали, и е в много готин ретро стил. И много е хубаво, малко по-големичко е, така си го представях, но пък е много симпатично, има си дръжчица. Тук може да си подпреш така телефона и да си свържеш всъщност телефона с самото радио, примерно да си пуснеш от YouTube нещо да звучи през радиото. Мисля, че има доста функционалности. Много е готино, ето и отзад. Има си и антенка за самите радиочестоти. И ето тук са си вече нали, самите технически спецификации и изходите, които има. Хайде да пуснем да видим, не? Как се пуска? Сигурно трябва да се зареди. Не го сложим да се зареди. Така е спрямо, окей, волюма да цъкнеш спира. Ай, много е готинко. Така. Пръстена ни на Lord of the Ring за големия ми син. Не е Lord of... Да, точно така. Хобит. Ще да го видим. Отворим. Той игра една игра за Хобит. После купихме книгата и я четем малко по малко. За 2 лева толкова сега. Не са... Буквите са като написани с нещо. Не са гравирани вътре в самия метал. Няма нищо. И последното нещо. Какво е това? Да. Това е... Това е шах, с който можеш така да си го носиш. И е като нещо като постелка, нали, самата дъска. Фигурите. Белите фигури. Така, кутийката е много готина от доста твърда пластмаса. Има малки тук дефекти, даже доста. И тук е едно такова зацапано. Така. Тези дефекти ще ги видим.
Да, имат си отдолу нещо като кадифе малко, за да не се пуска. Самата дъска е от нещо като балатон, гумена е. Така. Добре. Не ми харесва. Очаквах всъщност просто не по-високо качество, да няма дефекти. Но тези дефекти сега ще ги опиша в приложението. Ще се опитам, нали, да ви пусна и скрин рекърд на всъщност това, което ще опиша. Пълтото със сигурност ще искам да го върна, без значение дали ще трябва да върна продукта или просто ще ми върнат парите. И тази дъската за шах всъщност. За всичките неща съм дала около 153 лева, така че пълтото е доста така, нали, около 30 лева беше то, така че със сигурност ще трябва да се върне и ще видите занапред във видеото какво по-точно се е случило с тези продукти. Останете с мен. Така, ще ви обясня малко по-късно какво съм направила, какво се натиска, но сега искам да побързам да върна нещата в BoxNow. Слагам си пълтото и шаха в тая торба, въпреки че вече много я разкъсах, но тя и без това беше 100 пъти залепена и някак си така ще я направя и ще я така. Отиваме към BoxNow. Всъщност, може би сега е и момента да разкажа какво точно се случва. Ще ви сложа ето тук отстрани, да виждате и в апликацията какво се случва. Значи първо трябва да си потвърдите самата поръчка, че сте я получили. Оттам нататък избирате продуктите, които искате да върнете. Може да върнете един или повече продукти, според зависи от нуждите ви. И след това ви се отваря целият списък на продуктите. Тук отстрани, надявам се вижда добре. След като ви се отвори списъка с продуктите, си избирате продуктите, които искате да върнете. И след това, това е някаква нова опция на Тему, може би според мен заради спекулациите с доста хора, които просто казват, че връщат един продукт и реално Тему не им го иска, им връща парите. Това вече искат най-вероятно да го намалят, така че ви излиза някакво специално предложение. Ако искате да задържите продуктите и да не ги връщате, те ще ви дадат нещо като купон, нали, ще ви върнат реално около 10% от стойността на сумата, което мен не ме удовлетворява, защото аз съм дала 50 и няколко лева, 57 за тези продукти и да си ги задържа, пък те да ми върнат 5,70, не ми е окей. Затова нали, не се съгласявате с предложението, което ви изпращат и продължавате напред към процеса, който е за самото безплатно връщане на продукти. Оттам нататък вече си избирате, дава ви отново две опции. Първата опция е без да разпечатвате баркод, който да залепите на пакета. Втората опция е с да разпечатате. Вече ако си имате принтер вкъщи и не ви е проблем да разпечатвате, може да го разпечатате. Но първата опция, аз избирам първата опция, то веднага, когато я изберете, ви изпраща SMS от BoxNow, да заповядате в най-близкия BoxNow и да въведете един код, който те да го изпращат като SMS. Сега ще ви покажа как се случват нещата. Оттам нататък си избирате начина, по който искате да ви върнат стойността. Дали искате да ви върнат като пари в там портмонето ви в Тему или до 10-14 дневен срок да ви възвърнат парите по карта. Ако натиснете опцията да ви върнат като ваучер за Тему, мисля, че веднага ви връщат парите. Съответно, ако ги искате като пари по сметката, те първо искат да си получат продукта и тогава ви връщат парите. Много е бърза и лесна процедурата и наистина имате
безплатно връщане, може на 1, на 2, на 3 неща, на колкото си пожелаете. Надявам се това да ви е било много полезно. Всъщност това е идеята на този вид видеа. Не просто да ви покажа какво съм си купила, а наистина хората, които имат нужда и по някакъв начин се притесняват от това какво да натиснат, как да го върнат, да видите всъщност как се случват нещата от първо лице. Така че, хайде на Boxnala! Хайде ви толкова. Толкова е, въвеждаш кода. Имаш секунди, в които трябва да го затвориш. Добре да затворя това. Затворено е. Добре. Заяжда вратичката. Просто избираш от това приложението на Тему, че искаш да върнеш без разпечатка, без нищо. Изпраща ти Boxnala един код, въвеждаш го тук, пъхаш си пратката и приключваш край, нямаш повече никакви ангажименти към каквото и да било. За мен лично това е най-доброто връщане. Супер си е! Това беше днешното видео от мен. Надявам се да ви е било на първо място полезно, любопитно. Абонирайте се за канала за още интересни видеа. Чао и до следващия път!